Добре дошли отново всички в трета глава от серията Уроци за начинаещи в Unreal Engine. В тази глава ще разгледаме основите на моделирането в Unreal Engine. Сега вече говорихме за това. Моделирането не е основната функция на Unreal Engine 5. Това е софтуер, в който внасяте активи от други софтуери и пазари и изграждате гигантски светове, но моделирането все пак е основна функция на всеки 3D свят. И така, Epic Games, създателите на Unreal Engine, решиха да създадат таб за моделиране и набор от инструменти за моделиране специално за Unreal Engine, за да могат хората да създават активи в самия engine. И въпреки, че много от уроците, които намерихме онлайн, не обхващат моделирането, ние решихме да създадем всичко в engine, поне за основите му, дизайнът на космическия кораб, дизайнът на хангара. И така, днес ще се потопим направо в основите на моделирането. Фара, виждаш ли броя на гледанията на това видео? Някои хора вече се отказаха на трета глава. О, боже мой! Хайде! Но трябва да кажа, ако си оцелял до сега, ти си истински фен, така че нека продължим. Първото нещо, което ще искаме да направим е просто да погледнем какво имаме. Имаме куп неща в нашата сцена. Искаме да я изпразним. Така че нека използваме клавиша за изтриване. Просто изберете куба, изтриване, изтрийте тези частици. Ще направя така, че да избера всички тях с Shift-An и след това да ги изтрия също. Защото не ми трябва. Можем да оставим осветлението и пода същите. Всичко е наред. И ще се върнем напълно назад. Сега табът за моделиране трябва да е тук горе. Нали? Ако кликнете върху това падащо меню тук горе вляво, ще видите, че има меню за избор. Това е, което имаме по подразбиране, защото избираме неща и ги преместваме в нашата сцена. Сега, ако създадете пейзаж, ще използвате инструмента за пейзаж. Нали? Това ще промени малко изгледа ви и ще можете да създадете огромен свят. Има и други неща, като създаване на фрактури, т.е. чупене на неща или анимация за контролния риг на различни персонажи, които ще можете да движите, но няма инструмент за моделиране. И за да го активираме, ще трябва всъщност да ви научим как да използвате плагини. Ще отидем на редактиране, ще отидем на плагини, нали? Тук ще видим всички плагини, които са налични за активиране. Точно така. И ако погледнете от дясната страна, ще видите, че всички са от Epic Games. Така че това са всички плагини на Epic Games, които можете да добавите към engine-а. Има много неща, които можете да използвате по-късно, в зависимост от това, което създавате. Това, което търсим е моделиране, така че ще търсим моделиране. Точно така, има 3 опции. Ще ни трябва само средната, режим на редактиране на инструменти за моделиране. И помазя, че това видите, че е в бета версия. И ще разберем защо, защото понякога се чупи. Така че продължете и го отметнете. Ще ви помоля да кликнете да. Така че кликнете да и трябва да рестартирате engine-а си. Така че ще направим това и ще се върнем веднага. Запазете и сцената си. Добре, върнахме се с отворен Unreal Engine. Вече е рестартиран. Понякога ще получите различни изкачащи прозорци. От дясната страна пита ви да актуализирате проекта си. Винаги продължаваме и го правим. Така че просто кликнете актуализирай и в момента сме на различно ниво. Това е основното ниво. Нека да отидем на нивото на космическия кораб, което създадохме, за да започнем моделирането. Сега можем да отидем в таба за моделиране тук, защото в момента е наличен. Това е точно там Фархат, така че можем да го изберем. Има някои преки пътища като Shift и определен номер, така че можете да го използвате. Ние никога не го правим. Така че моделирането ти е перфектно. В момента имате отворен таба за моделиране. Преди да се впуснем в действителното моделиране на обекти, искаме да обсъдим нещо, което е наистина важно. Преди да започнем който и да е проект, говорихме с Clint Punisher, го поканихме в подкаста. Ако не знаете, всъщност имаме подкаст Bad Decisions. Те не знаеха. О, боже мой. Всяка седмица каним вдъхновяващи гости, за да говорят за техния опит, за тяхното пътуване и ги публикуваме в нашия YouTube канал. Интервюирахме Blender Guru. Да, оригиналният е най-добрият в уроците за начинаещи. Урокът за поничката. Поздравления! Дори поканихме Clint Punisher и той говореше за това и ни даде съвет какво общо имат всички негови победители в 3D състезанията. И той каза, че те винаги започват с референция. Така че е много важно вече да знаете какво се опитвате да създадете. За нас ние използваме софтуер, както всички други 3D артисти, наречен PureF. Той е безплатен и основно се наслагва върху екрана ви. Докато създавате неща, и в момента вече сме влачили и пускали изображения от Google в нашия PureRef. Така че, за да ви покажа идея за това, което имаме за нашите референции, имаме куп различни хангари и космически кораби от Star Wars. Някои са направени от фенове, като този мисля, че е направен от фенове или от игрите, а някои са от самия филм, точно така, като този или като този. Наистина харесваме шестоъгълната форма, шестоъгълник, шестоъгълна, шестоъгълник, шестоъгълна форма.
Никога не го оцелвам правилно. Шестоъгълна форма за космическия кораб. Така че това е, което се опитваме да създадем. И всъщност имаме снимки на нашия собствен космически кораб, който създадохме за първи път в Unreal Engine. Така, следвайте този точен вид, за да моделираме нашата сцена. Да тръгваме сега в Арат, просто ще го поставим в долния десен ъгъл. Няма да ни трябва това в момента. Нека да поговорим за основите на инструмента за моделиране. Сега, Фархад, какво мислиш за инструмента за моделиране в момента? Просто го гледам претоварващо, изпадам в паника. Добре, не се паникьосвай. Успокой се, успокой се. Ще те държа за ръка, дръж ме за ръка. Добре, не мога, трябва да използвам мишката. Можеш да държиш тяхната ръка. Добре, така че от лявата страна имаме лента с инструменти, вертикалната, и това е общата категория. Когато изберете всеки от тях, ще видите, че от дясната страна нашите опции се променят. И в рамките на тези опции понякога имате дори повече опции. Сега днес ще говорим за някои от основите и тези, които ще се използват най-често. По-късно към последните глави на тази серия от уроци, всъщност ще се върнем към инструмента за моделиране и ще се забавляваме с различни функции. Някои от тях ще бъдат наистина полезни. Дори ако не създавате обектите от нулата, можете да внесете, да кажем, космически кораб отвън, но да направите промени в него тук. Така че, започвайки с таба за създаване, това е първото, с което ще започнем. Имате примитивните форми, които можете да внесете чрез панела за поставяне на актьори точно тук, но вместо това този път ще имате всъщност някои допълнителни опции, които можете да промените. Например, ако искате да продължите и да плъзнете и пуснете куб, всъщност няма да го плъзгам. Мога да го плъзгам, така че просто ще го кликна. Сега кубът следва моя курсор, така че мога просто да продължа и да го поставя където искам в моята сцена. И след това имам всички тези опции, които мога да променя, като ширината, дълбочината, височината, а след това има и други опции, като подразделенията. Подразделенията основно означават колко слоя искам да разделя куба си. Не да го нарежа наистина, а в смисъл на неговата телена рамка. Така че, за да видим телената рамка, Фара, какво правим? Показване на отметка за телена рамка. Ето го, така че ще го кликна и в момента гледам телената рамка. Това са основно строителните блокове, които държат моя куб. Всяка форма в 3D света има телена рамка, нали? И тези телени рамки са това, което създава тези форми в 3D софтуера. В момента, както виждате, това са основно триъгълници. Както виждате, формата на триъгълника ще увелича подразделението, за да разберете за какво говоря. Така че, ако увелича този плъзгач, погледнете какво се случва с моя куб. Има много повече върхове. Това са върховете, така че тези малки точки тук, а след това линиите са ръбове и след това ръбовете и точките, върховете, се свързват заедно, за да образуват лице. И така, в момента за този същия куб, същата форма, имаме много повече ръбове, върхове и лица, които го представят. И това, което прави, е да превърне нашия модел от нискополигонален, което означава с малко полигони, в високополигонален. Когато имате високополигонален модел, там можете да го деформирате още по-добре. Деформирайте го по-гладко и можете да го огънете по-гладко. Ако трябваше да го огънете, имаме много повече детайли, така че можем да получим хубава извита форма. Докато ако имате само 4 ръба, да кажем, наистина не можете да го огънете повече, защото нямате детайлите. Това е за какво са подразделенията. Няма да ни трябва в момента, така че нека продължим. Ако искате наистина да създадете тази форма, трябва да се уверите, че натискате приемам. Така че всичко, което правите в таба за моделиране, искате да натиснете приемам. Ако забравите да го направите, нито една от промените, които сте направили, няма да работи. Така че натиснете приемам. И точно така, имаме нашата нова кутия, нашето купче в сцената. Вече не ни трябва. Нека го изтрием. Има и други форми, които можете да добавите. Например, ако добавите сфера, искам да ви покажа точно какво правят подразделенията. Така че, ако добавите стандартна сфера, която Unreal Engine има, нека ги сравним една до друга и да видим какво се случва. Така че, ако се приближиш тук, Фара, виждаш ли нещо? Аз виждам ръбовете. Можеш да видиш ръбовете. Така че това не е напълно гладко. Искаш ли твоето слънце да има ръбове? Не е. Така че, ако правиш слънце, искаш да бъде напълно гладко. Правиш това, като увеличиш подразделенията на модела си. Точно така. Не ни трябва това. Ще го отменя, ще го изтрия. Какво са стълби? Много интересно. Игрови енджин, нали? Игрови енджин. Искаш да създаваш светове бързо. Затова имаме достъп до стълби. Не искаш да правиш стълби сам, не искаш да ги моделираш, можеш всъщност да използваш функцията за стълби точно тук. И в Arhat има много различни видове стълби, които можем да имаме. Виж това. Имаме линейни, имаме плаващи, имаме извити, имаме спираловидни. Точно така. И всички тия настройки. Извинявай, натиснах падащото меню. Ако отидеш на плаващи, например, това е моето любимо. Мога да продължа и да променя броя на стъпалата на колкото искам. Искам ширината на стъпалата да бъде супер широка, например за голяма катедрала или нещо подобно, и дори мога да променя височината. Може би ще води към двореца на Зевс. И дълбочината на стъпалото.
дълбочина на стъпалото. Виж това, супер яко. Нали? Ще натисна приемане. И Фархат, искам да ти покажа нещо наистина яко. Готов ли си да... Добре, това е моето любимо. Това се нарича кубична решетка. И ако си геймър, това ще ти бъде много познато. Като вярвам, че Minecraft или Roblox или някои подобни игри може да имат подобни функции. Сега съм създал решетка на пода и мога да кликна и да плъзна, за да избера една област. И след това, използвайки тези преки пътища от лявата страна, ако продължа и използвам натискане и дърпане, така че E и Q, мога бързо да изградя платформа и познай какво. Точно като рефериране има нещо друго в 3D, което е изключително полезно. Ако искаш да създадеш сцена, един свят, нали, и имаш множество къщи и апартаменти, преди всъщност да внесеш всички тези объркващи сложни активи, най-доброто, което можеш да направиш, е да блокираш сцената си, да настроиш камерата си, да блокираш сцената си и да знаеш точно какво се опитваш да създадеш. И така, затова Cube Grid е полезен. Мога дори да променя броя на блоковете на стъпка на нещо като 3. Така че мога да изграждам нещата по-бързо. Така че виж това. Сега имам тази хубава платформа. Може би искам всъщност да я направя по-висока тук. Да, кула. И след това мога да продължа и да разширя това още повече. И точно така, ако натисна приемане, сега съм създал основата на моето ниво. Така че ако това беше сцената, която исках да създам, където има стълбище и след това можеш да се качиш отгоре и има кола, сега го имам. И след това мога да използвам Ctrl-L, да проверя осветлението и да видя как всъщност изглежда моят свят. Вау, доста готино, нали? Така че, Фара, мисля, че покрихме всички основи на създаването в инструмента за моделиране. Има и други опции. Няма да ги разглеждаме сега. Ще преминем директно към функцията, която ни трябва, за да създадем нашия космически кораб, нашия хангарен космически кораб, нали? Така че, нека бързо да изтрием това, няма да ни трябва повече. Натиснете изтриване. Сега, единствената Джош опция, която ще използваме, се нарича екструдиране на пътя. Сега, не си мислете, че магически знаем перфектния начин да го направим. Колко пъти сте създавали? Това е резултатът от повече от 10 пъти пресъздаване на този космически кораб, проваляне, сриване. И сега сме тук. Да, така че това не е първия път, когато го правим. Така че не мислете, че сме някакви магиосници, които магически знаят как да направят космическия кораб. Добре, не знаем. Сега, в екструдиране на пътя имаме тази мрежа, която ще ни помогне да начертаем формата си по-точно. Проблемът е, че в момента всъщност не мога да я използвам и ще видите защо след малко. Това, което трябва да направим, е да използваме курсора си, за да поставим точки върху тази мрежа и тези точки ще бъдат свързани помежду си с линии, така че просто ще го начертая за вас, за да видите. И тогава, след като изберем последната точка, я връщаме обратно към началото, там можем всъщност да изтеглим формата си. Ще натисна Escape, за да отменя всичко. Просто за да покажа ви как всъщност можете да се привържете към мрежата. Фара, какво можем да направим? Трябва да използваме инструмента за привързване, който ви казахме в предишната глава. Така че, ако отидем горе вдясно тук, използвайки инструмента за привързване за нашата трансформация, за нашето движение, нали, първият не този, не мащабирането, не въртенето, можем всъщност да го променим на по-голямо число, като 100. Вече сме го тествали преди, затова знаем числото. И това, което се случва, е, че мрежата всъщност се подравнява с по-голямата, която сме настроили тук. И ако забележите тази малка точка, която беше прикрепена към курсора ми, сега се привързва само към точките на тази мрежа, за да можем да начертаем точна форма, ако го промени на 500. Фара, какво мислиш, че ще се случи? На всеки 5 степени ще се движиш на всеки 5 като 5 квадрата. Така че става по-голямо и това е за по-голяма форма, точно така. Така че искаме да се върнем на 100. Знаем, че това работи за нас и Фара. Това е точната форма. Опитваме се да начертаем, нали, шестоъгълника, трябва да начертаем тази точна форма. Така че как да го направим? Нека започнем с горния ъгъл. Постави курсора си точно там. Така че трябва да го поставим в нашата мрежа и да започнем да чертаем. Как го направим? Добре, започвам. Това е произходът ни. Да. Изкачваме нагоре. 3 единици нагоре. 3 пак единици надясно. Да, точно там сме. Така че това е нашата първа точка. Точно така. Отново тествахме това многократно с 4 квадрата, 3 квадрата. Това изглежда е перфектното решение за нас. Можете да ни следвате точно. Добре, така че това е нашата първа точка. Така че ляв бутон на мишката, кликнете и сега имаме линията. Така че сега трябва да отидем надясно. Надолу 3 квадрата, нали? Да. Така, че надясно, надолу. Така че 1 квадрат, 2 квадрата, 3 квадрата. Кликнете отново и след това наляво, надолу 3 квадрата, нали? Да. Така че 1, 2, 3,
Точно така. Така че това е, което трябва да имате в момента. Огледайте се, огледайте сцената. Движете, перфектна. Сега просто трябва да следваме формата. Така че трябва да отидем 6 наляво. 1, 2, 3. Така че сега сме в средата. Точно така. 1, 2, 2, 3. Перфектна. Сега имаме той точно тук, нали? Той точно тук. И сега трябва да отидем 3 крак нагоре. Наляво да 1, 2, 3. Направете огледало на другата страна. Така че нагоре, надясно, наляво, дясно, не, нагоре, надясно. Така че 1, 2, 3. И трябва да са 6 в средата сега. Перфектна. Така че сега всичко, което трябва да направим е просто да се върнем към началото. Когато натиснем левия бутон на мишката, вече сме завършили първата част, формата. И след това не пипайте нищо. Ще видите защо след малко. Така че когато кликнем това, сега, ако вие преместете мишката ни, какво ни кара да направим? Изберете ширината. Така че Фархад в момента има проблем, защото мога да променя ширината само на няколко различни единици. Искам да се движа свободно. Това е сега отново инструмент за привързване. Изключи го. Добре, така че ако отидем чак догоре, изключим това, вижте какво се случва. Става отново гладко, защото вече не се привързваме, нали? Не ни трябва привързването в момента на този етап. Имам предвид, може би ще ви трябва, ако се опитвате да бъдете прецизни, искаме просто да изберем ширина сами. Ако случайно във вашата система ъглите не са заоблени, можете да отидете вляво и да включите заоблените ъгли. Можете да го изключите сега. Ще изглежда. По подразбиране ще изглежда така. Но понеже сме го правили преди, нашият вече имаше включени заоблени ъгли, така че докато сте в средата на тази процедура, можете да продължите и да го превключите на заоблени ъгли и тогава ще видите, че автоматично е заоблено. Сега можем, в следващата стъпка, да изберем колко заоблено искаме да бъде. Сега трябва да ви уведомя, в случай, че вече сте променили някои от настройките като интерактивност, какво правят. Знаеш, тези настройки ние сме го правили преди, те правят плъзгача достъпен, така че да не използвате мишката и курсора за контрол на размера, ще използвате плъзгача. В момента има бъг с това, където ако го превключите на фиксирано, ще срине вашия двигател. Не го пипайте. Така. Ще не го правете. Изберете интерактивно в момента, нали? Така че, ако използваме тази ширина. Фарад бих казал, че това е правилно. Мисля, че това е добре. Добре, страхотно. Така че натискам левия бутон на мишката. И сега, тъй като имаме включени заоблени ъгли, ще ни попита да кажем на двигателя колко заоблени искаме да бъдат. И искаме да бъдат наистина заоблени. Да, точно така. Така че ще го увеличим до максимум и след това ще кликнем отново. Последното нещо, което трябва да направим е просто да преместя мишката си. Ако движите мишката нагоре и надолу, всъщност избираме екструзията, височината на нашата форма, така че бих казал някъде, тук. Фар, какво мислиш? Така иначе ще променим размера по-късно. Добре, значи перфектно. Сега ще направим последния си клик, за да подготвим нашата мрежа. Бум! Така че, хора, това е точно как създавате вашата закачалка. Поздравления! Създадохте основната форма. Ще ви покажа бързо. За всеки, който беше объркан, тъй като това все още е тук. Ще направя моята мрежа завършена. Вижте това, така че завършена. Означава потвърдена. Моята форма е създадена. Extrude Path има няколко неща, които можете да направите. Така че помнете, когато създавате вашата форма, нали, не мислете, че сте готови веднага. Първо ще изберете ширината, ще изберете колко кръгла искате да бъде и ще я екструдирате, нали, така че има 3 клика, които са включени. Както видяхте по-рано, добре, ще натиснем Ctrl-Z. Не ни трябва повече това. Имаме нашата форма. Нека се върнем в режим на селекция и сега Фархад, нека завъртим това. Да го върнем в нормалната позиция, защото никой не ходи срещу гравитацията тук. Така че нека завъртим това, като натиснем E на 90 градуса и е перфектно, нали? Така че нещото, което бих искал да направя, е първо да разбера колко голям е нашия космически кораб. Защото Фархад нямаме абсолютно никаква представа дали това е правилният размер. Не. Според нашето изследване, трябва да се придържаме към размери около 180 метра дължина, добре, и около 30 до 40 метра височина, добре. Така че, за да измерите нещо в Unreal Engine, вероятно, не можете да използвате перспективния режим, който използваме в момента. Използвай пръста си. Нека просто... Не, това не работи. Не, това не работи. Имам предвид, можеш да опиташ... Обзалагам се, че можеш да опиташ, но не го прави. Искаш да излезеш на плосък ъгъл, нали? В момента гледаме това с перспектива и ако искаш да потвърдиш това, виж това, горен ляв ъгъл, 3 линии, това са само няколко настройки, които можете да активирате за вашия изглед, нали? Като например показване на FPS. Това е просто съвет, който искаме да ви дадем в момента.
кликнете върху това. Винаги го кликвам в самото начало на нашия проект. От дясната страна сега ще видите, ако кликнете върху вашия изглед с ляв клик, ще видите 20 кадъра и се ограничава. Всъщност може да достигне повече, просто го ограничава, защото не иска да се побърка. Но това означава, че нашата сцена е изключително лека и нашата графична карта е изключително мощна, чрез да е скъпа. Така че винаги можете да го активирате, за да видите дали сцената ви става твърде тежка или не. Но всъщност причината, поради която исках да ви покажа това е, защото в момента контролираме нашето зрително поле. Това е на 90. Така че ако го променя, ще видите, че променям зрителното поле на нашата камера. Така че в момента е супер широко и можете да редактирате така. Ако това е по вашето предпочитание, можете да го направите. Ще го върна на 90, но причината, поради която ви показах това е, защото с това зрително поле няма да бъде прецизно за вас да измервате каквото и да е, и затова ще преминем към друга опция тук, която е перспектива. Това е изгледът по подразбиране, но можете да го промените на ортографски изглед, който е основно отгоре, отпред, отдясно, отляво, отдолу. Всички тези неща, така че ако го промените на нещо като отляво, ще видите, че ще го променя на телена рамка. Това трябва автоматично да промени на телена рамка. Не знам защо не го прави. Не се притеснявайте за предупреждението. Основно в ортографски изглед вашето небе и всичко останало не се вижда. За да го научите, в осветен режим, тук виждате всичко в цветове, с материалите. С светлината, която се отразява, ще преминем в режим на телена рамка. Това е режимът, в който искате да бъдете по подразбиране, когато преминавате към ортографски изгледи. Това се случва през цялото време. Не знам защо този път не се случи. Отново... Добре е, че научиха как точно да променят телената рамка. Има много повече режими, ще покрием всичко това по-късно, така че не се притеснявайте сега. От лявата страна. Нали? Това е страната на нашия закачалка. Можем да я видим отгоре. Нека да отдалечим, защото не мога да го видя. Това е нашата закачалка отгоре. Можем да я видим от други ъгли, ако искате, като отпред. И ще я измерим отпред. И така, как всъщност го измерваме е бутонът. Затова е на средния ви бутон на мишката. Кликнете точно тук. Ако просто отидете на желаното от вас място, за да започнете измерването, някъде като тук на пода, искаме да го измерим чак до тавана, просто ще задържим средния бутон на мишката. И тогава ще видите, че се появява линия, просто ще я издърпаме чак догоре и фара... Трябва да променим мерните единици. Да, в момента е като 5 Това са дюйм сантиметри. Да. И така как да го променим на метри? Отидем предпочитанията редактора. Добре, страхотно. Така че това е моментът, в който ще ви разкажем за настройките. Нали. Има две основни настройки, които можете да промените в Unreal Engine. Една от тях ви крещи точно в горния десен ъгъл и вероятно се питате защо още не сте ми казали за това. Защото не беше време за това. Все още не е време за това, между другото. Просто искам да ви покажа, че настройките на проекта са точно тук. Има куп други настройки, които можете да промените. Настройките на проекта се отнасят до неща като рендериране, нали? За този конкретен проект и ще се занимаваме с това по-късно. Но за сега ще отидем на другите настройки, които можете да промените, които са в редактиране, предпочитания на редактора. Предпочитанията на редактора са основно за вашия интерфейс, нали? Вашите клавишни комбинации. Неща от този род. И какво търсим? От лявата страна са категориите, а от дясната страна са детайлите на всяка категория. Искаме да отидем на изглед. Това е което търсим. Изгледи. Точно тук кликнете върху него. Настройките тук се променят. Ще превъртаме надолу, докато видим мерни единици на инструмента за измерване. Ще променим сантиметрите. 2 метра? 2 метра. И ще излезем от това. Вече не ни трябва. И сега, ако продължите и използвате същия среден бутон на мишката, издърпайте го нагоре. О, боже мой, само 5 метра. Това 50 ли е или 5? Да. Чакай. Това е 5. 5 толкова е малко. Да, направи го по-голямо. Толкова е малко. Това е дължина. Добре, нека отидем наляво. И след това да се опитаме да измерим дължината. Добре. От предната до задната част. 10 метра. Това е най-малкият закачалка някога. Нищо няма да се побере там. Добре, нека го направим по-голямо. Добре, така че за да го направим по-голямо, дори не трябва да излизаме от телената рамка и лявата, знаете, перспективна гледна точка, която имаме. Извинете, лявата ортографска гледна точка, която имаме, можем просто да изберем нашата закачалка точно тук и да я активираме. Нека просто използваме тези скали, нали? До какво? Осем. Добре, можем да го направим. Просто се уверете, че имате заключването си точно тук. Заключването е избрано. Нали заключено? Заключване. Вашето заключване вече е заключено. Така че увеличавате съотношението на всички оси едновременно. Така че ако бях магическото число 8, нека видим дали това работи. 8, бум, това е огромно.
Нека проверим височината, нека го издърпаме нагоре. Издърпайте го точно тук. И нека видим първо дължината, нека видим какво имаме. Така че, от предната до задната част, 85. 80 метра е зле. Не е зле. Добре, нека отидем отпред. Искам височината. Да бъде около 40 метра. Това е желаната от мен височина. 42. Не е зле. Не е зле. Искаш ли да го направим малко по-голямо? Само малко. Можем да отидем за. Сега сме на 8. Нека отидем на 9 или 10. Мисля, че 9,5. Нека направим 9,5. Добре. 9,5 трябва да ни даде дължина от 100, което е добре, а за предната страна получаваме дължина, височина от 50, което е перфектно. Тръгвам. Така че ще се върнем към перспективния режим, нали така. Можеш да използваш тези бързи клавиши като Alt и G, можеш да ги научиш, всички са там. Ние никога не ги използваме, никога не сме ги използвали, но можеш да ги използваш и да бъдеш по-бърз от нас. Но поздравления, сега сте конструирали вашия закачалка и размерът е перфектен. Това е голяма закачалка. И знаете, че в момента вероятно не го осъзнавате. Забележете колко е голяма, защото нямате с какво да я сравните, но не се притеснявайте. Когато започнем да добавяме елементи в нашата сцена, ще разгледаме мащаба и ще разберем колко голяма е закачалката сега. Естествено, когато станете по-добри в Unreal Engine, ще можете да добавяте елементи наистина бързо. Това, което обикновено обичаме да правим, е просто да добавим човешки персонаж за мащаб, за да разберем колко голямо е мястото, но в момента, тъй като все още не сме стигнали до това, нямаме това сравнение, но ще го направим, така че не се притеснявай, Фара. Следващото нещо, което наистина обичам да правя и винаги го мразя, е да променям началната точка и точката на въртене на моя обект, защото в момента виждате какво се случва. Ако се опитаме да го завъртим, то се върти от предната част, нали? И това не ми харесва. А ако трябваше да анулирам местоположението на това, за да го поставя в средата на сцената ми, от тези стрелки, използвайки тези стрелки, вижте какво се случва. Той идва в средата, но тогава предната част е в средата. И понеже точката на происход е също и средната част на моя хангар, получавам половината от моя хангар под нивото на земята. Това не ми харесва. Затова ще използвам Ctrl-Z. И това, което искам да направя, е да променя точката на въртене. Нека го направим в таба за моделиране. Точно така. Всъщност е в таба за моделиране. Затова табът за моделиране става наистина полезен, нали? И много хора трябва да започнат да го използват в Unreal. Така че, ако отидете в таба за моделиране точно тук, кликнете върху моделиране. И този път, докато имаме избран хангара, ще отидем на Xform, нали? И тогава виждаме нещо наречено редактиране. Точка на въртене. Точка на въртене. И когато отидем тук, имаме възможност ръчно да променим местоположението и въртенето на нашата точка на въртене. Така си е, че на първоначално е тук. Можем да я преместим, използвайки тези плъзгачи, където искаме, или натиснете Ctrl-Z, за да отмените. Използвайте някои от тези вече изчислени позиции от Unreal. И по-често те работят наистина добре. Така че те определят центъра, дъното, върха, ляво, дясно, задно, предно и световния произход на мрежата. Но понякога те може просто да са различни. Просто търся самите ръбове на моята мрежа, нали? И той, който търся, всъщност е в средната долна част. Това е мястото, където искам да бъде моя произход. Така че ще опитам центъра. Центъра работи, но е в средата. Мога да го издърпам надолу, но искам да бъде точно. Така че отиваме на дъното. Не върха, ляво, не ясно, не задно. Това е предното. Е това. Сега. Всъщност виждам, че е буквално на самото дъно тук. Всъщност ще го издърпам нагоре и просто ще го доведа до самата повърхност. Това е, което искам. Така че, мисля, че това е перфектно. Така че това е средното ниво на пода на моята мрежа. И точно сега, това ще бъде моя произход, ако продължа и натисна приемане, нали? Произходът сега е променен. Така че ако трябваше да завъртя, то ще се върти от долната средна част. И ако трябваше да анулирам местоположението на моята закачалка. Вижте какво се случва. Тя идва до точния световен произход, нулата на моите X, Y и Z. И това е, което обикновено обичам да правя с моите модели. И освен това, искахме да намерим извинения, да ви научим как да редактирате вашите точки на въртене. Перфектно, задръжте. Знаехте ли, можете да ускорите работния си процес, като използвате фотограметрията на Polycam вместо моделиране и текстуриране? Да, просто ще ръкнете няколко снимки и вала. Плюс вашите обекти автоматично ще изглеждат фотореалистично, защото всъщност са реални.
Благодарности на Polycam за спонсорирането на този курс и за предоставянето на 30% отстъпка от техния Pro план. Промокод и линк в описанието. И така, Фархат, какво следва? Трябва да затворим единия край на нашия хангар, нали? Защото ми се струва, че е твърде отворено. Да, имаме два отворени края и това не е добре. Така че първото нещо, което искаме да направим е да скрием този под, защото е ненужен. Можете да го изтриете, ако искате. И след това, което обичам да правя, е просто да затворя единия край, тъй като слънцето свети от тук. Нека затворим този край. Сега, можете да продължите и да моделирате това точно и след това да направите края. Действително част от мрежата, но тъй като това се използва за кинематографични цели, то дори за игри, предполагам, че понякога хората правят това. Можем да си позволим да бъдем малко небрежни и никой дори няма да забележи. Можем просто да внесем куб и да блокираме едната страна и след това да използваме материал върху този куб по-късно, за да действа като стена, нали? Така че не е нужно да го правим част от мрежата, стената може напълно да бъде отделна, за да ни спести време. Така че ще отидем до панела за поставяне на актьори и след това ще отидем до формата. Ще създадем куб, ще го плъзнем и ще го поставим точно тук. Няма проблем, ако просто стърчи някъде на случайен принцип. Можете да използвате бутона за анулиране на местоположението, за да го преместите в началото на света. И какво мога да натисна, за да го намеря? F за фокусиране. Той е перфектно поставен в средата на нашата сцена. Сега ще използваме, ще се върнем назад. Ще използваме клавиша W, за да изведем нашия инструмент за трансформация. И след това ще го преместим напълно назад тук. След това ще натиснем R, за да го направим в голям мащаб. И ще го направим голям. Така че плъзнете една ос перфектно. След това ще плъзнем оста Z. Напълно перфектно. И след това ще преминем към долу. Преместете това нагоре. Нали? Малко повече по оста X и след това просто ще го преместим нагоре. Така че това е някъде в средата и след това ще се върнем към R и ще го мащабираме по тази ос. Направих го достатъчно голямо, Фархат, просто за да знам, че покрива всичко. Знаеш ли, няма изтичане на светлина? Да. Не искам да... Просто искам да се уверя, че няма дупки. Знаеш ли, така че да не преминава светлина? Затова... Така че Ctrl-Z и сега ще направя дори малко по-дълбоко. Отново, само за безопасност не искам никакви светлинни течове, нали? Просто го направете малко по-дълбоко така. И тогава това е дебело. Това е дебело. Но мисля, че е добре. Мисля, че трябва да е добре и просто ще ви уведомя. Добре? Фархад, знаеш, че някои хора може би гледат различен дизайн. Те може би всъщност не са избрали тази форма. Или може би тяхната форма изглежда малко по-различно. Може би е малко по-дълго или по-късо. Така че във всеки случай можете просто бързо да скриете това и след това да изберете вашата закачалка. Ако не сте доволни от дължината, нека отидем на R и просто го направим по-голямо. Можете да го направите? Ние няма да го направим, защото сме доволни от това, което имаме. Доволни сме от размера. Има ли значение размерът? Да, има, абсолютно го прави. Винаги абсолютно го прави Ctrl-L, за да преместите малко осветлението. И да... Не ми харесва материалът. Не. Искаме ли да го променим? Да, страхотно. Нека го направим. Знаеш ли какво? Мисля, че е добра възможност да обясним и двете икони тук. Тия два тя бутона. Добре, страхотно. Нека го направим така. Сега, когато имаме този хангар, проблема е, че използваме този стандартен материал, наречен, ако го изберете, ще го видим в панела с детайли, че е наречен под материали за този космически хангар. Нарича се World Grid Material. И не ми харесва това, както каза Фархат, е твърде тъмен. Той е много основен и за момента, докато продължим напред и всъщност създадем материалите за нашия хангар, можем да го превърнем в този бял цвят, така че да започне да отразява светлината. Още повече, за да не получаваме тези напълно черни тъмни зони, а да виждаме нашия хангар по-ясно. Така че, за да внесем материал, разбира се, вече ви научихме в първия... Беше ли в първата глава? Да. Как да продължите и всъщност да използвате началното съдържание и да вземете материал и да го плъзнете и пуснете върху мрежа и това работи. Но искаме да ви научим, както беше казано, на тези две много важни бутони. Ще ги използвате през цялото време. През цялото време, така че е добра възможност да ги научите точно сега. Има два бутона. Папката с иконата на лупа казва: хей, какъвто и да е този материал, искам да го намериш за мен в чекмеджето с съдържание, защото нямам представа къде е това. Честно казано, нямам. Така че кликнете върху тази икона и тя ще отвори вашето чекмедже с съдържание и ще ви каже: хей, ето го тук в папката с съдържание на двигателя, основни форми. Когато внесете каквато и да е основна форма, тя идва с материал за основна форма. Така че е точно тук. Сега, искам да продължа и да го открадна. Така че, да, мога да го плъзна и пусна върху моя модел.
Ура! Но има тя и друг бутон за това. Това е преди тази. Стрелка го тук. Така че да кажем, че намеря този материал. Добре, намирам го. Като отида на тази икона, намерете го. Веднага след като съм го избрал, мога да отида до моя закачалка и след това да използвам лявата стрелка, Do It Samba, за да внеса всичко, което е избрано в моя съдържателен панел и да го приложа към моя материал. Така, че направете това. И бум! Поздравления! Сега сте научили двата най-важни бутона в Unreal Engine 5. Ще ги използвате постоянно, когато се движите из различни прозорци. Можете да крадете материали, мрежи и да сменяте неща, използвайки тези два бутона. Така че, който е един за намиране на елемента в съдържателния панел. И другият за замяна с това, което вече е избрано в съдържателния панел. И точно така виждате, че светлината се отразява още повече с белия материал. И можем да видим какво има вътре в нашия хангар. По-ясно, Добре. Поздравления, момчета. Основите на моделирането са завършени. да, това е удивително. Нали, научихме как да моделираме основната форма на хангара и вие вероятно вече можете да създадете всякаква форма, която искате. В следващата глава обаче ще навлезем в дълбочина. Да, ще говорим за напредналите инструменти в таба за моделиране. Ще се видиме там.